Продължаваме също с нещо много мелодично и много ритмично. Малко темпото. Както разбрахте вече, ние ще ви представим една музикална палитра така от световната сцена Smooth Jazz и Fusion формации. Продължаваме.
Thank you.
Велико. Илия, Никола, Ленко, Радо. Едно парче. Tonight is следващото парче. Thank you.
Благодаря ви. Благодаря ви много. Сега ще ви заведем на едно пътуване. Road trip се казва следващото парче. Ще успокоим пак темпото, нещо по-лирично, нещо по-спокойно, на много красиво парче, казва се Ансионада.